И здравейте на всички от VBlock 7 и това е първи епизод на Plants vs Zombies за Free TV. Това е първият ми клип за Free TV и така влезнах в него вчера и така и започвам поредица на Plants vs Zombies за Free TV. Така. Какво да ви кажа друго? Не се сещам. И така, в този епизод първи ще изпълним две нива, защото първо ниво е много кратко и няма да ви е интересно. Първо ниво и бебе ще го мине. И така. Мисля по-нататък в някой епизод да покажа и как се прави зомбатар. Така, и това е, да, както казах, моят първи юбилеен клип за Free TV. И така минахме първо ниво и започваме второ. Само в първи епизод сега по изключение минаваме по две нива, иначе в другите епизоди по едно ниво ще минаваме. Така, тук в началото ни казват какво да правим. The more sun forever, там пише какво правим. Планът е як, добавете го в приятели, абонирайте се, давайте плюсчета, най-важното. Какво да го кажа? Няма какво да го. Изпълнявам по две нива сега в първи епизод по изключение, защото първото ниво видяхте колко е лесно и според мен не ви е било интересно първото ниво, докато второто е по-интересно. Сигурно към 5 минути ще се получи клипа, защото първо и второ ниво и бебе ще ги мине. Чак пък бебе, то бебето не може да играе. Или както вика братовчетка ми, че бебето ще се изплаши от теб. То е верно, че се изплаши. И така, ето финалното флагче. И като мине то, ще приключвам епизода, защото ще сме минали нивото вече. Чакай. Опа, Gangnam Style. Опа, Gangnam Style. Та песен ми се върти в главата. Така, минахме нивото. И ще приключвам първия си клип за Free TV. Надявам се да ви е бил интересен и до втори епизод.